Уважаеми господин кмет, уважаеми заместник кметове, уважаеми колеги общински съветници, медии, заседанието на Общински съвет Търговище е свикано на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. На заседанието присъстват общо 25 общински съветници. Необходимият кворум е налице, поради което откривам днешното редовно заседание. Уважаеми колеги, предлагам заседанието на Общински съвет Търговище да се предава директно по общинската кабелна радиомрежа и излъчва онлайн в интернет сайта на община Търговище. Моля да гласуваме това мое предложение. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници. Гласували за 25, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Уважаеми колеги, предварително бе обявен дневният ред на днешното заседание. Имате ли предложения за промени по дневния ред? Не виждам. Който е съгласен проекта за дневен ред да бъде приет за окончателен за днешното заседание, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници. Гласували за 23, против няма, въздържали се двама. Дневният ред се приема. Благодаря ви. Господин Дечев, заповядайте. Бяхте поискали за процедурен въпрос. Диан Дечев, коалиция БСП АБВ. По процедурен въпрос. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмета и колеги, с оглед на епидемичната обстановка и запестене на време, за да не стоим много хора в затвора в едно помещение, предлагам докладните записки да не се четат, с изключение на случаите, когато имаме промяна в текста на докладната записка и в проекта за решение. Благодаря. Благодаря ви, господин Дечев. Колеги, имате ли други предложения? Не виждам. Има ли някой, който да не е съгласен с предложеното от господин Дечев? Също не виждам. Означава, че се съгласяваме. Аз ще помоля вносителите съвсем накратко, може би, да представят, за да имат представа нашите съграждани за съдържанието. Преминаваме към първа точка от дневния ред, а именно промени по бюджета на община Търговище за 2020 година. Давам думата на доктор Дарин Димитров, кмет на община Търговище. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател на Общинския съвет, дами и господа общински съветници. Радвам се, че се виждаме, така изглеждаме добре. Ще се съобразим с вашето решение и с предложението на правилно според мен и като лекар. С по няколко думи ще обясняваме докладните за какво става дума. Първата докладна е промени по бюджета на община Търговище. Става въпрос за дофинансиране на училището в село Драгановец. И второто е 50 000 лева се вземат от бюджета на БКС, понеже не може да се справи напълно с асфалтирането и ще се дадат на фирмата, с която имаме сключен договор, за да се оправят неравностите по общинската пътна мрежа, която трябва да приключи до нова година. Това е. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, преди днешното заседание на Общинския съвет заседаваха всички постоянни комисии. Давам думата на господин Пламен Белколев, заместник-председател на постоянна комисия икономическа политика, който ще докладва становището на две постоянни комисии. Икономическа политика и законност и установяване на конфликт на интереси, които проведоха съвместно заседание. Заповядайте, господин Белколев. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, колеги,
На 23-ти в 15 часа в тази зала се проведе съвместното заседание на двете постоянни комисии икономическа политика и законност и установяване на конфликт на интереси. И двете комисии имаха кворум. Разгледани бяха всички докладни. Бяха приети всички решения. Благодаря ви, господин Белколев. Давам думата на господин Венцислав Илиев, председател на постоянна комисия Териториално селищно устройство, който ще докладва становището на комисията. Заповядайте, господин Илиев. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмете, на 23-ти в тази зала се проведе заседание на постоянната комисия по териториално селищно устройство. Бяха разгледани 6 точки, коментирани бяха и бяха приети. Благодаря. Благодаря ви, господин Илиев. Давам думата на госпожа Анета Куманова, председател на постоянна комисия Образование и култура, която ще докладва становището на две постоянни комисии Образование и култура и Здравеопазване и социална политика, които проведоха съвместно заседание. Заповядайте, госпожо Куманова. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми доктор Димитров, колеги, на 23 ноември в 13 часа в тази зала се проведе съвместно заседание на двете комисии Образование и култура и Здравеопазване и социална политика, и двете комисии имаха кворум. Бяха разгледани първа и втора точка от предварително представения дневен ред и двете докладни бяха подкрепени с пълно мнозинство. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Куманова. Колеги, имате думата по първа точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 26 общински съветници, гласували за 25, против няма, въздържал се един. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към втора точка от дневния ред. Проектно предложение по процедура за директно предоставена безвъзмездна финансова помощ BG05M9OP001-2.090 Нова дългосрочна грижа за възрастни и хората с увреждания, етап 2, предоставяне на новите услуги, оперативна програма, развитие на човешките ресурси 2014-2020 година, създаване на две нови услуги и одобряване на принципно асоциирано партньорство. Докладва доктор Димитров, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Вие изчетохте сложното заглавие. С прости думи, това е предложението на проекта в съединение, който вече е изграден там, направен е ремонта на училището и кандидатстваме, и трябва вие да дадете всъщност разрешение да кандидатстваме за продължението на този проект, а именно вече за самото настаняване на възрастните хора и възрастните хора с увреждане. Знаете, там са 15 човека възрастни хора и 15 човека възрастни хора с увреждане. Това е всъщност втория етап от проекта. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате ли въпроси, мнения, предложения по докладната записка? Не виждам. Ако няма, преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 26 общински съветници. Гласували за 26, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към трета точка от дневния ред, а именно решение за прекратяване на процедура за определяне на концесионер на концесия за строителство и управление на обект публична общинска собственост, бивша земеделска банка в град Търговище, община Търговище. Заповядайте, доктор Димитров, имате думата. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, поради нещастно стечение на обстоятелствата тази концесия не се осъществи и сега има едно удължаване с 2 месеца срока за кандидатстване за културна инфраструктура, да можем да я включим към културната инфраструктура
по региони в растеж, въпреки че това ще стане най-вероятно чрез фонда на фондовете. Онзи ден говорих с господин Мартин Захариев. Не са много изгодни офертите им, така да се каже, но и като цена не е толкова много, сега направихме отново оглед, актуални цени, актуален проект на банката, така че ако това не стане, ще гледаме с постановление на Министерския съвет или сами можем да се го финансираме. Около милион и нещо е цялата работа, която няма да ни събори. С годините можем по-малко да се възстановим. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, въпроси, мнения по докладната записка имате ли? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници. Гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към четвърта точка от дневния ред. Годишен отчет за 2019 година по изпълнение на програма за опазване на околната среда на община Търговище за периода 2015-2020 година. Докладва отново доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, община Търговище има програма за опазване на околната среда за периода 2015-2020 година, въз основа на която всяка година трябва да се изготви отчет. Това е решение, с което да се приеме отчета по тази програма. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, въпроси по четвърта точка от дневния ред имате ли? Ако няма, да преминем към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към пета точка от дневния ред. Прекратяване на съсобственост върху УПИ 1111, квартал 3 по плана на квартал Бряг, град Търговище, чрез продажба на терена 37 квадратни метра собственост на община Търговище. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Само ще кажа, че пазарната цена за продажба на този имот е 380 лева, при данъчна оценка 363,70 лева. Това е 37 квадрата става дума. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения. Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Да преминем към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към шеста точка от дневния ред. Прекратяване на съсобственост върху урегулиран поземлен имот 8-227, квартал 6 по плана на село Баячево, община Търговище, чрез продажба на терен от 210 квадратни метра, собственост на община Търговище. Вносител на докладната записка е господин Валентин Велчев. Поради отсъствието му от негово име ще докладва инженер Митко Панайотов, заместник кмет на общината. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа, от съсобственика на имота е постъпило заявление за закупуване на общинската част от имота, която е с площ 210 квадратни метра. И във връзка с това, на изброените основания, предлагаме да се вземе следното решение. Общински съвет Търговище дава съгласие
за продажбата на този имот. Римско 8, 227, квартал 6, село Баячево, площ 210 квадратни метра. Чрез продажба втора точка дава съгласие да се прекрати собствеността чрез продажба на тези 210 квадратни метра на съсобственика на имота. И трета точка определя пазарна цена 518 лева, данъчна оценка 502 лева и 70 стотинки. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, имате думата по докладната записка. Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към седма точка от дневния ред. Продажба по член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост на общински поземлени имоти, находящи се в землището на град Търговище. Заповядайте, инженер Панайотов, имате думата. Благодаря. Поради проявен интерес от граждани за закупуването на общински поземлени имоти, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Дава съгласие да се включат с приложение 3 към годишната програма за управление и разпореждане на имотите, описаните в докладната имоти. Като и на изброените основания дава съгласие да се извърши продажба чрез публичен търг с тайно наддаване на изброените имоти със съответните цени. Те се намират вместо Здрака и местност Кован Лъка и в квартал Бряк. И местност Серсема има също така. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, въпроси по докладната записка? Имате ли? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към 8 точка от дневния ред. Продажба по член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост на общински недвижими имоти, находящи се в село Кошничар и община Търговище. Докладва инженер Панайотов. Заповядайте. Да, благодаря, госпожо председател. Отново се касае за продажба на общински недвижими имоти и предлагаме Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Първа точка да се включат в приложение 3 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите. Имоти УПИ 2 Римско и УПИ 3 Римско, квартал 29 от село Кошничари, по плана на село Кошничари, община Търговище. Точка 2 дава съгласие да се извърши продажба чрез публичен търг с тайно наддаване на изброените имоти, като цените, площите, първият имот 1815 квадратни метра, тръжна цена 4870 лева, вторият имот 1670 квадратни метра, начална тръжна цена 4481 лева. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, имате думата по 8-ма точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване.
Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 24, против няма, въздържал се един, решението се приема. Преминаваме към 9-та точка от дневния ред. Продажба по член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост на общински недвижим имот, находящ се в село Мировец, община Търговище. Давам думата на инженер Панайотов. Заповядайте. Благодаря. Докладната се отнася отново за продажба на общински имот. Имотът е УПИ 6 Римско по квартал, в квартал 11 в село Мировец. Като предлагаме Общински съвет да вземе следното решение, че приложение 3 към годишната програма за управление и разпореждане на имотите и точка 2 дава съгласие да се извърши продажба чрез публичен търг с тайно наддаване. Площта е 1265 квадрата, на начална тръжна цена 3565 лева. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, въпроси, мнения, предложения по докладната записка имате ли? Не виждам. Да преминем към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към 10-та точка от дневния ред. Отдаване под наем на терен за поставяне на павилион, частна общинска собственост на основание член 14, алинея 1 от Закона за общинската собственост, находящ се на улица Осогова, номер 7, град Търговище. Заповядайте, инженер Панайотов. Благодаря. Договора за предоставяне на наем изтича в тази връзка. Площта на терена е 15 квадратни метра и предлагаме да се Общински съвет Търговище първа точка дава съгласие да се включи в приложение 1 към годишната програма. Този терен от 15 квадратни метра е находящ се на улица Осогово 7 в град Търговище и точка 2 Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдаден под наем чрез публичен търг с тайно наддаване. Като начална тръжна цена е 520 лева на година без ДДС. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, въпроси, мнения, предложения по докладната записка има ли? Няма. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към 11-та точка от дневния ред относно отдаване под наем на терени публична общинска собственост на основание член 14, алинея 7 от Закона за общинската собственост, находящи се на булевард Александър Стамбулийски в град Търговище. Заповядайте, инженер Панайотов. Благодаря, госпожо председател. Постъпало е заявление за предоставяне под наем на части от терени за поставяне на информационни указателни табели, които са в зелените площи на улица Александър Стамбулийски, преди Кауфланд посока център и след кръговото кръстовище посока Попово, всяка с площ 1 квадратен метър. Във връзка с това предлагаме Общински съвет да вземе следното решение. Дава съгласие да се включи в приложение 1. Терените за поставяне на тези табели. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да бъдат отдадени под наем чрез публичен търг с тайно наддаване, именно изброените две места с поставяне на табели с рекламна площ от 1 квадратен метър за срок от 5 години и начална тръжна цена 21 лева на година без ДДС. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, въпроси, мнения, предложения по докладната записка? Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване.
гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към 12-та точка от дневния ред. Издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване за поземлен имот номер 73626.209.880 по кадастралната карта за землището на град Търговище. Давам думата отново на инженер Панайотов. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Постъпило е заявление за разрешение за изработване на подробен устройствен план на посочения имот, който се намира в Драка Б, в землището град Търговище, с площ 970 квадратни метра. Към момента той е с начин на трайно ползване за земеделски труд и отдих. Желанието е да се отреди за вилна сграда с изброените параметри. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Разрешава за поземления имот 73626.209.880 место Драка землище град Търговище да се изработи подробен устройствен план с изброените параметри за вилна сграда. И точка 2 одобрява заданието, което е приложено към докладата. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, имате ли въпроси по докладната записка? Нейния предложения? Не виждам. Да преминем към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към 13-та точка от дневния ред. Разрешаване и изменение на подробен устройствен план, план за регулация в обхват на УПИ-5-103, УПИ-6-102, УПИ-7-101 в квартал 26, УПИ-1-105, УПИ-2-105, УПИ-3-104, УПИ-4-104 и УПИ-5-103 в квартал 28 и част от улица Сосови точки 36-40, село Буйново, община Търговище. Докладва отново инженер Панайотов. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. От заинтересовано лице, собственик на един от имотите, са постъпили заявления за изработването на този ПУП. Трябва да отбележим, че регулационният план в частта на двата квартала, на квартал Буйново, квартал 26 и 28, не е приложен, т.е. не са уредени дворно регулационните отношения, предаваемите места, както и не е отворена проектната улица. Като сроковете за прилагане са изтекли много отдавна, още през 2001 година, и се предлага да се разрешат следните изменения. Най-важното е да отпадне частта от проектната улица в участъка и Сосови точки 36 и 38, 360 до 40 и други действия с имотите, именно обединяване на двата квартала, отпадане на част от УПИ-тата и образуване на нови УПИ-та. Целта е да се поставят в съответствие сегашните граници, реални, които са към момента, с тези по кадастралната карта. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Точка 1 на изброените основания разрешава да се изработи проект за изменение на подробен устройствен план, план за регулация в обхват изброените имоти, с който да отпадне част от проектната улица в участъка и Сосови точки 36 до 40 и останалите действия, които трябва да се извършат с този подробен устройствен план. Пак казвам, целта е да се поставят сегашните граници в съответствие с тези в кадастралната карта по желание на собствениците на имотите. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Въпроси, мнения, предложения по докладната записка имате ли, колеги? Няма.
Да преминем към гласуване. Режим на гласуване. Гласували общо 25 общински съветници, гласували за 25, против няма, въздържали се няма, решението се приема. Благодаря ви. Поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието на Общинския съвет. Благодаря ви за участието. Бъдете здрави!